Аз съм Дарил Митев от 9-ти Б клас, днес ще чета Хаджи Димитъров. По-скоро съм да регистрирам, но какво стане? Хаджи Димитър е написал от Христо Лозов и така нататък. Може микрофона до... Е, добре ли? Жив е той, жив е там на Балкана. Починал в кръви, лежи и пъшка, юнак дълбоко заради рада. Юнак в младост и сила мъжка. На една страна захвърлил сабя, на една страна захвърлил пушката, на друга сабя, да е скушена. Очита не, глава се връща, стъпка клина, цяла вселена. Лежи юнака, а да даде силност, сълзът спрямо, сърдито тече, че това кърпе не е полето, а кръвта все по-силно тече до тече. Жътва е сега, пейте рубините с тъжна песни, граи и слънце в сробска земя. Ще да загине и този юнак, но мълкни сърце, този, който падне и дойде свобода. Той не умира, него живее, вярен роден. И певци песни за него пеят. Ден му сянка пази родица. И вълк му кротко раната ближа, над него сокол юнашка птица. И тя за брат, за юнака жалея. Настана вечер, месец изгрее, звезди псите, сводът небесен. Гора зашуми, вятър поведе, Балкана пее и душка песен.